Дойде време и за нашите... Поздрави! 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 Поздрав за Александър Николов от Плевен, по-настоящем живеещ в село Татари. А, па той живее в нашото село. Точно така. Бъди жив и здрав и все така отзивчив. И понеже моята мила майчица в момента не гледа как да не те поздрави, мамо, да си ме жива и здрава, скоро ще се видим. А от своя страна, мама поздравява своите приятелки Цецка, Дафина, Митка, Тодоринка и Гичето. На всички им желая здраве и дълголетие. А аз, като заговорихме за майки, бабо, и аз те поздравявам, но искам от цялото си сърце да поздравя моята майка. Ето и накрая исках да го направим, пиленце. Сега има по-интересен поздрав. Кой? Един от нашия екип. А именно Ники Андреев. Едно прекрасно момче. В този момент, в този ден има рожден ден. Ники, бъди жив и здрав! Ники, бъди жив и здрав, моето момче! И знам, че имаш една анонимна обожателка, с която наскоро ще те запознае. Пък какво ли да стана и кум на вашата сватба, дал Господ. Дано! Още веднъж от целия екип на Сладко и Горчиво ти пожелаваме бъди ни жив и здрав, винаги така сериозен в работата. И усмихнат. И попътен вятър. Щастлив да си. И най-накрая дойде време за моя поздрав към майката, която за мен е най-добрата майка на света. Знам, че само хубави неща ще кажеш, но остави ме аз да кажа преди тебе. Защото аз Добре. Я познавам преди тебе, разбира. Знам, че я познаваш преди мен. Уважаеми зрители, през тази седмица един човек, с когото живее 38 години, имаше рожден ден. Един човек, с когото си подадохме ръка преди много години. Вие разбрахте, но няма значение. Един човек, който е неразделна част от моето творчество, от моя живот. Един човек, който ми роди две прекрасни дъщери. Един човек, без когото вече не мога. Вече не мога на тези години. А именно... Моята прекрасна съпруга Руми, Руми, обичам те, бъди ми жива и здрава, престани да ми се караш в слушалката. Тя ни е режисьора и на предаването, от целия екип на Сладко и Горчиво и пожелаваме да е жива и здрава, щастлива и много обичана от мен. А представете си, като си ида до вечера, какво ще бъде? Аз, понеже до вечера, по всяка вероятност, няма да съм с вас. Искам да кажа, мами, честит рожден ден. Много те обичам, бъди ни жива и здрава и винаги, винаги знай, че ще бъдем с теб. Така е, и аз те обичам повече. Не е вярно. И как не, сега специално за нея една песен, която съм и написал за нея по текст на Добринка Григорова и се казва «След толкова години още те обичам».